чист дойдох днеска в зала. О, жител. Може ли коментар? JK. Кристияне? Надъхвай, надъхвай! Ти ли си осигуровчика? Я. Проверяваме състезателите. Това ще е BTV за оператор. Да. От БНТ-то достатъчно ме снимаха. 40 човека в публика. Майка ми там мачка, мой там да има пуска. И така, дами и господа, намираме се в един прекрасен ден вечер, в който JK преминава 1.6C плюс 7А. 7А ли 6C плюс? По-скоро А+. А+, извинете. А+, 7А плюс. няма плюс, според мен чисто се 7А. Окей. Изчакваме девойките да преминат и стартираме. Не те видях, извиняй. Той трябва да отида, много свеж бе. Свеж ли, братле, свеж? Много свеж трябва да отида. Чай, че тук някакви женски косми имаш. А това са твоите, извинявай. Батко, преди да тавана тръсти малко повече и Има къде е прав? На любчетата. на и тая и на тази. Не мисля тръска. Това е публиката на JK. Както виждате, бордър маняци всичко. Да. А тая топката, как ли хващаш? Топката. И тая точно, която е... Те така се Да. Готов ли си, братле? Успех, братле. И Георги Грачанов стартира своя маршрут на живота. Синята лавина, се казва. Цека, добре ли е? Цека. Много е добре. Добре. Давай, Георги! Аз знам на къде ще ходи, затова съм тук. Искам отстрани да го снимам, затова. То GoPro-то знае. И светлината е кур от всякъде, така че... Айде, Георги! Дай! Дръж го! Ай, братле! Добре беше.